Манарфилм Фест тази година отново ще се състои присъствено след миналогодишното онлайн издание в Стара Загора. Много хубав ориентир стана този фестивал за началото Точно. На годината и наистина надявам се, че ще се случи по план на живо. Миналата година беше единствената, в която нямахме такова издание и много липсваше. Така че сега се завръща Менар по кината и това си е само по себе си чудно събитие. Малко да припомним на зрителите какъв фестивал е този, Менар. Менар е фестивал за кино от Близкия изток и разбира се зоната така на Менар постепенно се разширява през годините. Това е 14-то издание. Този фестивал се случва в България и е емблематичен дори за Балканския полуостров, благодарение на едни чудни хора от София, Ангел и Здравко от компания Позор. Тази година програмата на фестивала включва най-много заглавия от провежданите до сега в Стара Загора. Аз наистина препоръчвам Египет от високо задължително да се гледа в зала. Просто той си е правен за голям екран. Освен това, там отново музиката е на Арман Тамар, която и като звук не можем да си осигурим вкъщи така, нали, завладяващо. Много Казем Ага и Зере, това са Казем Ага е откриващия филм, Зере, казахстанското заглавие, също препоръчвам така, ако може в зала да се гледат. Много, не знам, колкото ги прелиствам, накрая ще ги препоръчам всичките, сигурно, но да. И финалният филм задължително. Костенурката и Охлюват, също иранското заглавие. Да. Той също си е за зала. Окото на Истанбул преди години, когато го пускахме, така много беше много заобичан от публиката и няколко издания след това все ми питаха няма ли да го пуснем пак този филм. И тази година страшно се радвам, че е включен в селекцията, защото той наистина много си заслужава. Билети се продават на касата преди всяка прожекция. Събитията ще се проведат при спазване на всички противоепидемични мерки в сила.